Три. Най-добрия бранд. Калистеник бранд в света, световната марка Горнишен. 270 лет данъчни стойки. Ако не бяха дошли, шао че шао запаля, разбирате ли? Ако гледате това видео, спонсорайте на... Не сериозно. Ето, да никой спонсорат. Така, здравейте, добре шли на всички. Казвам се Валентин Димитров. И в днешното видео ще направим нещо малко по-различно. Ще направим едно влогче. Покана съм два мои приятели. Двамата се казват Мартин, представете се. Аз съм Мартин Дракна, те съм по-познат. Съм по-познат като Мартин Геннадиев. И днес ще направим една тренировка. Принципно главно ще бъдат планчове. Както и пред, не знам, мога да вкарам малко динамика. Аз мога да правя някои по-различни елементи. Но да, представете се на колко години сте, по принцип, колко време се занимавате с стрибъркал? Ами аз съм 18 години, близо 6 години вече става тренирам стрибъркал, като се създавам от една-две години. Аз съм на 17 години, по принцип започнах да тренирам преди 6-7 години, но сериозно започнах преди една година и половина. На състезания започнах да участвам преди 2 месеца. Така, и да попитаме, какво са вашите спортни постижения за този момент? Имам един медал за трето място в едно състезание. Надявам се да напред. На каква дисциплина? На фристайл. Фристайл, така, Марто, ти се представиш твоите постижения за този момент? Ами, аз имам едно първо място от състезанието във Варна, което ми беше най-успешното до тук. Второто ми е добро постижение, тук в Раднево, където се класирах на второ място за национала. Да, и сега се подготвям за национала. Да, ако искате всъщност да гледате някои какво е тези състезания, има ли да се поставим някъде до състезанието. Така че да, там съм двама атлети, не са на доста добри момчета и ще покажем колко са способни, така че преминаваме към заграфката. И така, преминаваме към заграфката. Даже може да попитате момчетата, нали? Аз ще дам някакво въпрос. По принцип, загрявате ли когато почвате да тренирате? Няма значение дали статика, дали динамика. Да, винаги най-малко 20 минути. Най-малко 20 минути. В принцип, да, препоръчително да загрявате мускулите. В принцип, натоварването е съвсем различно, когато правите нали, база и листични елементи или динамични. В принцип, е добре, загрейте всички сухожилия, стави, за да бъдете подготвени за самата тренировка. Какви, по принцип, упражнения изпълнявате за загряване? Разтягате ли по принцип? Разтягам с вас си главно. В принцип, да, наистина и аз разтягане. Аз това правя в принцип, винаги разтягам с ластик малко, някои пъти краката загрявам, нали, като отделна част, в принцип зависи кое да правя. Но в повечето случаи трябва да се загрявам момчета, трябва да подценявате загравката, тя е много важен компонент, всяка една тренировка. Няма да чене дали ще бъде 5, 10 или 15 минути, важно е да присъства в вашата тренировка. Имаме един много интересен продукт тук, по принцип. Когато тренираме, използваме магнезиум или по-точно талк, който позволява по-добър захват на лоста, добро настойки, при динамика, при статика, наистина много добро средство за вашата тренировка. Казали са на пазара като цяло, наистина доста хора използват техните тренировки като цяло България, може би стане стол на марка по време. Значи, първото нещо, което ще направим днес, малко упражнения, нали, базови. Аз така принципно и загрявам с тях. Да речем по една серия, дали на берния, дали кофе, дали целопори. Отново ще загрявам, след това когато правя планч, правя изнасяния, малко ластик, разтягам кръста и тогава започна с самата тренировка. И сега принципно ще направя там около 10. Принципно ще се направя като цяло. Малко по-добавена форма. Да съм сигурен, че тренировката няма да има някакви заполуки. Правим примерно 10 кувчик, след това тяме и ще направим тези гранки. И добре, малко ли се отвори, пак се наброя. Тук съм сигурен, че чалото вече е заграл по някакъв начин.
И сега Марто ще ни покаже неговата част от тренировката, началото на неговата тренировка. Марто, какво ще правиш? Кажи какъв елемент започнем днеска, брат. Започна с фронт левър магнит. Така. Към нормално. Ще набера 2-3 пъти, ако мога. И това бас комбо. Правим холд, колкото може. И Марто започва неговото комбо като цяло. Магнитът е супер. О, има и набиранки. Супер. Тук. Пален изверк. Така ще апгрейдвам, това е ясно за състезанията след зимата, предполагам. Като цяло, като първа серия е супер. Сутринта ни е срал в Кинифей. Виждаме как. Улекотява с монстър без захар и цигара Карелия 100. Синя. Марто, я обясни на хората с какво започваме твоята тренировка днес. Аз започвам с фул самолет. По-точно фул малтис имаш пред. Да. Умалти, ще има ли нещо добавено след него? Ще правим някаква комбинация. Започваме силно. Съжаляваме, няма музика, но виждаме, умалти са. О, о, дигай брат, дигай брат, дигай, можеш, можеш, можеш. Бре, не е толкова зле като цяло, можеш и по-добре. Фул планч, преса. Като цяло за първи опит с загрявката, долу-горе е нормално. Хендстенд на ръка, но там ще пуснем ли нещо? Ще пуснем и кула, така. Еее, сега трябва да му кажеш му балмайката и това е. Ума ли си и балмайката? Силно ли си? Да. Така, видяхме двамата мартиновци, направихме техните начални съчетания по колкото комбинация на началото на тренировката. Сега време аз започвам моята тренировка. Днес съм хотел да правя опит на фул, няколко пъти на планч. Ще ми кажеш боже с първия, ще спазвам това обръщане към това. Ей, Валка! Ей, hey, what the fuck! Това е красото, ще се е. Това е нашата млада надежда тук. Като изключим Мартин, който вече не е. Другия Мартин, пък аз дори не трябва да говоря, аз трябва да съм пред пенсия. Така, втора серия динамика. Дай. О, Макс набиранки напред на слева, нещо и друго. Добре. Нещата върят добре, като цяло времето даже е много добро. Само да подчертаем, като цяло за ноември месец почти. Началото почти на ноември, края на октомври. Голяма жега, колко градуса е, някой знае? 26 градуса. Я са чули, що не са вкисват мадите, бе. Да, е животно. Брат, той направо избухва, смисъл. Не мога повече. Ти че малко ли е, кайка не мога повече. Шест, не знам. Шестания друг на отгоре. Шестания, да, ама. Пет и половина, аре, всъщност. Да, е животно. О, супер. Добре. Добре. Можеш. Е, добре, добре. О, всичко е точно! Това са получи на жълто. Добре. О. Много силен. 5% сила просто. Задна ви знаехме. Комбото е супер. Да завършим с един геймер. Спляскане, спляскане, нали? Пак са спляскане. О! Дай Валка.
Добре. О! О! Добре. Да, животно. Брат, той направо избухва, смисъл. Пушатката е фул, пак много почертавам, пушатката е фул. Марто, нимай брат да не удариш някой. А? Нимай да не удариш някой, около тебе. Сериозно. Само Марто. Добре, брат. Имаш, имаш. Имаш добър ход тук. Дай. О! Дай. Готей. О. О. На дранка сега ще мая така е фул. Добре бе. Добре бе. Статик комбо. Он паралет. О, о, о. О, о, о. Ооо, отново нещо подобно, като предното ще бъде. Сега по-малко ти изгоря. Какво ще правиш, я кажа на аудиторията. Джинджер, и след той... Тя знам на момента, ще го мисля. Ре. Уп! Малко фейл. Да. Ну что? Добре, бе. Ау. Добре. Дай. Аре, машина. Еее. О, бачи, тежко. 360, обаче. Оп. Добре. Ще правя тука. Опа. Дай. Бутай. Иди. Бутам време. Ай! Дай. Дай, драконе. Добре бе, добре. Е! Вау! Добре. Добре. Шуф. О, да. Супер форма. Дай. Буташ. И... Пак фил! Ко става бе, брат? Так, се Марто. Марто, снимай ми. Че е много Марто. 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 Че е много Марто.
Да е валка. Бутай, бе. Бутай! Айде, най-накрая. Мяша, и ба путката майна вече. Дръж! Е, това беше. Айде, давайте си. Бутай. Дай, дай! О, дай, бе! Дай! Подай на път! Затърваше, че трябва. Дай. А, сега бутай. Ей, гори. Ко можеш, пусни пак. Дай. Браво. Дай. Добре. Дай. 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 Дай, живот. Можеш, Макс. Иде, еба, толкова. Това с немонте е, брат. Направи ги дърво. Що не мога така? Три. Ами не запиш. Каска, приятели, това беше от този клип. Една много сериозна тренировка. Като включим някои от нещата. Кой ви харесва това видео, палец нагоре, абонирайте за канала ми и до следващия път.